хора! Здравейте хора, днес ще записваме на Майнкрафт. Както виждате, днес ще направя моята къща и ще спра до някъде, след това ще продължа да записвам. Ще спра. Добре, само да ви кажа, както знаете, стигнахме от... Значи аз преместих той биома, и там, ако видите дървета, аз ги виждам. Така съжалявам, ако не ги виждате. Така, ще спра на пауза, за да ви... вече съм събрала достатъчно, не баш достатъчно, но ще събера още, затова да не ви бавя да правя къщата 1 час, няма да правя стрим. Значи мога само 15 минути, затова ще ви кажа чао, ще се видим след един... Тоест няма да спирам клипа и да го качвам, просто ще се видим след малко. Така хора, и след 1 час усърден или след 2 часа усърден труд, заклевам се, че го направих сам. След 2 часа усърден труд успях да си направя къщата. Този епизод ще е около 5 минути, да ви разведа в къщата. Така, след 1 час усърден труд успях да си направя къщата. Още нямам никакъв армор, не съм влизал в нито една пещера. Така, концентрирах само да изляза от тония шибан байом. Имам малко. Затова имам точно. Така, сега ще разреда първият етаж, нищо. Тук на втория етаж няма нищо, къщата е доста малка. Така, обаче има и една изненада за невнимателните, които не гледат какво има отстрани. Така, както виждате, тук изглежда си нормално. Опа! Една отворена врата. Какво има вътре? Ето е изненадата! Има подземно ниво. Така, има подземно... Ще трябва да покава стол. Няма кирка. Готово. Сега, това е подземното ниво. Той, ако ще играя скоро мултиплеер, съм сложил някакви скапани въгла. Така, това ще е ревю на хауса ми. Това ще е ревю на къщата ми. Надявам се клипът да ви е харесал. Извинете за шумовете отстрани, просто в момента заснемаме на малко по-трудно място да изкачваме. Така, това е, мисля това да бъде за този клип. Така че дано ви е харесал. Ако ви е харесал, палец нагоре. Може да се сабскрайбнете за канала ми. Така пак последно да видите цялата къща. Ето я. Така. Това е къщата и накратко това ще е ревю на хауса ми. Така да напомня, днеска в вечерта ще снимам на Electro Wizard Challenge, даже след половин час той най-вероятно излиза. Да, след 4 минути почва. Няма да снимам в момента. Съжалявам пак за звуците. Довиждане и до скоро.